Консорциум Астолидис се състои от група испански и български фирми, които са закупили терен в центъра на София, изготвили са проект и имат разрешително за строеж на мултифункционален комплекс, наречен Овиедо център. Той ще бъде изграден на булевард Генерал Скобелев в непосредствена близост до булевард Александър Стамболийски в административния център на града. Овиедо център се състои от 4 подземни етажа, търговска, жилищна и офисна част с обща застроена площ от 78 000 квадратни метра, като всяка от тях има самостоятелни входове. В най-високата южна част на сградата, от 5-я до 20-я етаж, ще бъдат разположени офисите, от които ще има прекрасна панорамна гледка към целия град и планината Витоша. Гаражите на първите 2 подземни етажа ще бъдат на разположение на посетителите на търговския център. Той ще бъде разположен на 1-я и 2-я етаж, които са свързани с ескалатор. В него ще има 30 луксозни магазина, както и банков офис. Офис сградата ще бъде от клас А и ще отговаря на европейските норми за енергийна ефективност, като високото качество на стъклената фасада ще допринася за значителна икономия на електрическа енергия. Тя ще разполага с просторно фоайе, с модерна система за достъп и регистрация и ще бъде обслужвана от 6 високоскоростни асансьора. Изключително привлекателна през пролетта, лятото и есента ще бъде терасата, която може да се превърне в любимото място за почивка на служителите от офисите и на клиентите от търговския център. В комплекс Овиедо център ще бъдат изградени и жилища тип лукс, които ще бъдат предадени в напълно завършен вид, като при строителството им ще се използват съвременни материали с най-високо качество. Особено атрактивен е единственият апартамент с 5 стаи, който ще бъде на 16-ти етаж и ще има широка тераса с прекрасна гледка. Поради отличната локация, съвременната архитектура и високото качество на строителство, Овиедо център ще бъде в състояние да удовлетвори и най-взискателните клиенти.